Здравейте, аз съм Тония Кръстева, сертифициран нутриционист. Помагам на хората да бъдат здрави, красиви, щастливи, да се чувстват добре в телата си. Разбира се, мога да бъда полезна и в изграждането на здравословни хранителни навици, целесъобразен начин на живот, при дадено конкретно състояние, заболяване, дисбаланс в тялото, както и при изготвянето на хранителен режим за отслабване в дългосрочен план, без глад, без лишения и, разбира се, без йо-йо ефекти. Координати за връзка може да намерите под това видео. Днес ще поговорим за това дали е нормално да имаме запек, какви са причините и как всъщност можем да го подобрим и да забързаме метаболизма си. Продължаваме с причините, които могат да доведат до състоянието на констипация или така наречения запек. Няколко могат да бъдат. Започвам с най-често срещаната и тази, която е най-лесна за дооправяне, така да кажем, и коригиране. Това е дехидратацията. Хора, пийте тази вода. Много голям процент от човешкото тяло е съставено от вода. Затова ние имаме нужда от вода. Водата е по-важна дори от храната, знаете. Затова не я пренебрегвайте. Дехидратацията е основен фактор за едни от най-сериозните заболявания на нашето съвремие. Хората просто не пият вода. Хиляди оправдания има, знам ги всичките, нямам време, не се сещам, не съм жаден, не обичам да пия вода и така нататък. Всичко това, така с малки стъпки изграждане на здравословни навици, може да се промени и тогава ще видите наистина колко много обичате вода, как тя е много важна, как ще промени начина, по който се чувствате и ще нахрани клетките ви буквално. Ще бъдете клетъчно здрави, когато пиете достатъчно вода. Затова не забравяйте да пиете вода като причина също за появата на запек. Друга често срещана причина е липсата на движение. Как движението е свързано с запека? Може някой да се зачуди. Всичко в нашето тяло е свързано. Няма как да го разделяме на части. Затова може да си направите един експеримент. Ако започнете да се движите повече, да спортувате повече, как веднага ще започнете да ходите по-лесно до тоалетна. И съответно, ако сте човек, който е по-активен физически, и за 2-3 дни се залежите поради някаква причина, веднага това ще се отрази на вашите черва. Защото осъзнавайки или не, когато ние се движим, когато спортуваме, когато сме физически активни, това стимулира нашата перисталтика и също така всяко движение по един или друг начин масажира вътрешните ни органи. Затова отново апелирам, движете се. Движението е здраве. Като друга причина може да добавим и стресът. Сигурна съм, дори от малки, има хора, които вече са на доста голяма възраст, отиват на някакво чуждо място, така наречено, и не могат да отидат до тоалетна там. Те са свикнали да използват тоалетната вкъщи, там се чувстват най-уютно. Това е напълно разбираемо и то често свързано с емоционалното състояние, защото там, където сме си вкъщи, следва да се чувстваме спокойни и затова вкъщи е по-лесно да се случат тези неща. Но разбира се, нищо не е невъзможно, когато тялото функционира правилно, а когато всички системи работят в баланс, в хармония, човек започва да ходи редовно до тоалетна и в някакъв момент би следвало, когато му се ходи до тоалетна, дори да е на друго място, да иска да отиде вече и на друго чуждо място, така наречено, защото в крайна сметка, когато тялото иска да се почисти, ние трябва да му дадем тази възможност. Друг интересен фактор е позицията на изхождане. Може би сте чували, че понеже като болест на днешното съвремие се води ракът на дебелото черво. И всъщност това идва от много голям процент от заболелите, заради всичко това е в така наречения наш модерен свят, където ходим в модерни тоалетни и сядаме на модерни тоалетни чини. А всъщност, за да се получи един правилен ъгъл
за позициониране на червата ни, който ще видите на една картинка, ще добавя към това видео, се изисква не 90 градусов ъгъл, както ние нормално си сядаме до тоалетната, а 35 градуса. Такива са всъщност тоалетните тип клекало, където ние ги водим вече с едно от праисторията, но много голям процент от нациите по света, включително японците, които са едни от най-големите дълголетници на нашето съвремие, те продължават да използват такъв тип тоалетна. Разбира се, трудно е в сегашния си апартамент да си сложим такъв тип тоалетна. Това, което може да направим, е да си сложим, имат специално обособени такива столчета или две тухлички, които да повдигнат краката ни и да може да сме в правилния ъгъл на дефекация. Особено важно за хора, които имат проблем с изхождането. И като последен фактор бих споменала приемът на медикаменти. Тук визирам най-общо казвам всякакви медикаменти. Може да са конкретно за някакъв грип, настинка към момента, които сме приели. Може да са лекарства, които приемаме по-дълъг период назад във времето. Но много голяма част от медикаментите нарушават състоянието на нашите черва, на нашия микробиом, на нашата лигавица и това съответно влияе и на констипацията. Така че, мили хора, не пренебрегвайте състоянието на запек. Още повече, ако имате такова състояние от по-дълго време или за по-дълго време не можете да ходите до тоалетна нормално. Може да се свържете с мен при всякакви въпроси, допълнителни разяснения или нужда от индивидуален хранителен план, чрез който да подобрим и, разбира се, работата на вашите черва и съответно да започнете да се чистите, да сваляте килограми по-лесно, когато нормализираме ходенето до тоалетна. Под видеото също ще оставя и някои от продуктите, които считам, че влияят изключително добре на перисталтиката на червата и повлияват добре констипацията. Това са пробиотиците и храносмилателните ензими. Оставям линк за тях. Благодаря ви още веднъж. Бъдете здрави, усмихвайте се, движете се и до нови срещи. Благодаря.